знам пътя. Всеки не е пътя. А, да. Всеки не е пътя до алеята. Да. Дайте кажете. Чакай, ще скъсам по-водата. Да, днес отиваме на алеята. Да видим дали има духове. И първо малко смешки. Мечки. Смешки, бе. Какви мечки? И сега нали отиваме тук до банката сме. Ето. Искаш да съм бърза ли? Да, по-бързо. Искаш да съм бърза ли? Не. Да. Не. Давай. Уи. После понякога ще говорим с духове и т.н. След малка почивка. Тя ме използваха за качалка. И само използваха за качалка. Духо, искаш ли да носиш моята раница? А, не. Да, искам. Чакам. Няма се искам. Не. Айде. Не. Бедната аз. За качалка. Давай. Бедната аз. Вико, поверявам ти телефон за 1300, ако го чупиш, ще ми купиш нов. Да. Аз те хвърлям. Не. Дайте. Вико, искаш ли ти да я носиш? Не. Имате много малка разлика на шариката. Имате около 3 кг разлика между. Към 20. Имаме някъде Ти колко килограма? цял ден. Колко килограма си? 25. Аз съм 26 за тая. Аз значи нося 3 ранци. Моята, на Габито и на Стевка. Ади, сега ще минем по алеята. Добре, де. Вико, искаш да те нося тебе малко? Защото без това няма друг път. Тебе да те нося. Не, не, Аз нямам. вижте, тази ще се мъти. Не, ще задържа. Айди. Скъпа да нося. Минаваме докато няма коли. Не. Снимам. Ето ще се снима. Не, няма да нося. Лека да нося. Аха, 26. 1 килограм разликата е. Разлика има. Качу. Пресякохме сега улицата и отиваме нататъка. Давай по-силно, давай по-силно. Аз знам на какво е. Нали знаете, че и то магазин Бойко е създаден какво момче. Бойко. Изморих се. Да, нося вашите Беше си много. ранци. Сега отиваме там и внимаваме да няма да се пазим от змиите. Разбрахте ли? Няма змии. Там няма змии. Да, той без... Нататък към моста. Да, но все пак да внимаваме. Мали, как ми се ходи на водопадите да се попълват и не си вярна? Първо ми се ходи на водопадите да се къпя, мале. На друго го къпя там. На мен и тук ми е красиво. Много красиво направо. Да. Те си имат 3 или 4 камери. 4-5 камери. Фърля се там долу. Еди. Не. Да идем да видим. Но сега... Ама оттам ли? Не, от тук.
чак. Да, тук има вода и там има вода. Айде. Те малко викат да нема си нещата. Дай. Най-сетне ме разтовариха. Най-сетне ме разтовариха, ръката ми е чиста. Без раници. Ще спрете ли най-сетне да лайте? Вика, че знаеш ли къде е алеята? Да. Че къде е? Ние сме в алеята. Ние сме на алеята. В алеята, хайде. Защо е кръстено алеята, знаете ли? Заради заведението. Не. Заведението е направим много след алеята. Аз съм по-тук. Не знам, може нещо да означава. Какво? Може нещо да означава алеята. Не, ще има някаква история. Да. Да. А може да живе на полето. Къде? На полето. Къде е това? Което? Аз дори не знам какво. Само отиваме до вкъщи. Вико, знаеш ли, къде чак живееш? Нататъка. Да. Колко нататъка живееш? Да, знам. Да, точно. Да, точно до полето. Ходила ли си сега? Да. Колко пъти? 2 пъти. Аз съм ходила към 6 пъти. Се влича в тениска, не? За мен е добре. Аз съм по... Тенис. Да, по тениска. Катерица! Катерица! Къде бе? На дървото! Да! Ето! И катеричка! За първи път ли виждате катерици? Няма. О, още една. Къде? Къде? Там на дървето се качваш. Ето я. Ето я. Ето я, ма. Да, ето. Ето я. Скажи се за дървото. Ето. Аз за първи път Катерички. виждам от толкова близко катерици. И аз. Ето върху рамка. Аз преди... О, ето е алеята. Следваме духове. Да, и да говорим с тях. Дано няма някой, който да такова. Дано да не се изнервят. Кошмар. Да. И дано да не се изнервят, защото аз живея до алеята. Кой да се изнерви, бе? Духовете. Вики, не съществува духове. Може да се съществуват. Няма как. Да, няма как да съществува. Няма как да съществува духове. Добре, от тук. Тук. От тук. И там също може да смине. Да. Не, тук може да има нещо хора. Добре, хайде. Хайде от другото. От другото там. От другото там. Добре. Ето я. И собствената алея. Собствената алея. Викате не може да говори. Да. Горе-долу. Това на вас пък е ниско. Той за мен не е ниско. Ресторант алеята. Много братски хора. Знам, виждам. Лапайте се, рада. Там Габичката е първа. Аз съм последна. Трябва да си вземем пръчки. Трябва да си пръчка, за да пипаш. Добре, дай унажи. Къде унажи? Дай унажи. Ником как? Не знам. Ами като не знаеш, защо дойдохме? Не знам. Ще те набия. Айде сега, обрат. Тук има стълби. Да, тук има стълби. И тук. Идвайте. Аз съм стилно тойшо. Майко. Тук 100% ще намерим поне 50 такова. Поне! О, тук. Айде.
Боже. Преди като идвах тук с мама, преди идвах тук с мама и беше по-натрупано, сега го поизчистиха. Не знам, че няма кой да го изчисти. Няма кой да го изчисти. Това не живе в Ура, влязахме с фаника и е страх. Да влезем нататъка. Да влезем в кухнята. Майко. Тук 100% ще ме някакъв. Не, бе, 100% забух. Хора. Такова, да, искате да Момичета. Виктория, ела. Там имаше отворено някакво питие, още свежо. Някой е бил тук. Да, нормално тук идват големите. Сега отиваме нагоре. Тук се крият да пушат бе хора, слушат. Аз не искам да влизам. Мразя да не съм се оставени сгради хората. Тук може да 29% за дух. Майко. Сега ще качим. Аз се тръгвам. Няма тръгвам се. Няма. Ние вече се качихме. Не знаете, че може да останем тук. Това може да падне върху нас. Ще падне. Уйно. Как се стреснах. Хора, давайте да си ходим. Само да внимаваме. Трябва много да внимаваме. Да, сега. Терасата. Аз съм била тук с бачи, така че. Аз за първи път. Свещената тераса. Добре. Аз за първи път влизам. Аз за втори. Аз за първи път. Айди. Аз за милион. 60% раздол. Колко? Хора, тук живее някой. Тук живее някой. Това ви казвам. Тук има някакви духове. Айде да се нахмурка. Ай. Това ви казах. Тази сграда е направо ужас. Това знаете ли преди колко време е останало? Значи като тинейджър е работил това. Майко, момичета, да бягаме по-бързо. Виж, идва. Идвам, аз съм зад вас. Оля, тук вървим да не надам. И там нагоре. Чакай. Покажи ми вижта. Ето. Давай. Хора, тук 300 залагат, защото ще живее. Тук някой живее. Тук някой. Дух и чух звук на дух. Ами от тук говори нещо. От телефона говориш нещо. Аз се разбирам малко духове. Знам какво каза тя. Какво? Каза, че това място е овладано от много духове и той каза, че може да ни защити, ако се махнем, иначе може да сме... Майко. Това беше много страшно. Айде на поляната. Не. Спокойно, там няма никой. Тук има. На горния етаж просто видяхте ли как се вдигна процента на 99? Да. Не. Бах те крипито. Много е крипи. Много. 100%. Тук живеят някакви кошари. Ние сме пръчките още. 47%, ако някой не скочи, примерно. 47% издух. Колко? 47. Там направо 99 се дигна. Там сме го виката. Нищо няма да стане. Ама ние сме го виката. Нищо няма да стане. Ако стане нещо, на бегом и отиваме във виката. Някои просто сеглиха това приложение, видяха, че го сеглиха и просто пред тях се появи един дух и направо се стреснаха.
Хора, духове не съществуват. Съществуват. Човек, нали знаеш, че това е измислено приложение, което просто да плаши децата? Да, как... защо тогава избягахме оттам? Защото живее крипи. И не само, защото живее някой там. Не говоря за духа, говоря за слушайни. Да, примерно някакъв циганин да живее там, просто да се от нас и да в момента да не седи. Но често ще някой не седи. И аз. Просто аз с камерата цяло гледам навсякъде. Надолу няма да сляза. Не, давай надолу. Не, няма да сляза. По-добре надолу, отколкото нагоре. Там има някой, давай. Хора, там има някой, вижте. Там има някой. Бягай. Не могу. Имаше нещо. Имаше в красите нещо черно, видяхте ли? Да. Край. И аз. Знам, че късмето живееш до Аляска. Знам. Поне най-си баща ти са вътре. Това не тук всяки са. Едното с духа, като се махна, както ни каза, ние се махнахме, дедо. Наистина да ни помогли. Хора, аз ви казвам да вървим, но вие нагоре. Нека ли стана? Да ходим на алеята. Аз откъде да знаех, че те ще стане? Да, защото някой ни следи. Хайде да бягаме. И аз. Аз се чудил. Има предчувствието наистина. Някой просто не следи. Айде да бягаме като някой не следи. Няма да бягаме. Краката ме болят, как се бягам? И мене влезе в край. Един си. Не тренирам тайкундо, може да ли? Мога да ме защитя, мога да ми направя една хватка. И да умре тук на земята. Знам. Мога да го ръкна в корема и да му забухне въздух, просто да бягаме след това. Така че бъдете в готовност с това. Някой да трябва да бягаме, защото сме загубни. Чувам някой зад нас. Аз видях някакво черно кръгче в красите. Аз слушам къде да ти се чувам. Аз не се базикам, видях някакво кръгче. Личеше на глава. Това беше чист човек. Да бе, хора, там е нещо черно. Да, Черни грейки са именно. целият черен. Момичета, страх ме, ама ми е интересно. Аз повече на алеята, тук няма да стъпя. Никога повече на алеята няма да стъпя. Ма никога. Хора, кой е къща? Да, това да бъде. А? Аз искам да видя обаче много хора, вижте какъв мост има нагоре към тая къща. Сигурно нещо крие. Но кой се залуди? Добре, да видим това не е някой, да аз би. Кажи. Просто и тук да ги метнем готово. Идвам. Винаги се... Там има нещо. Това е синигия. Не бе кръг. Не е това. Това е това, че. Не е синигия. Синигия е. Добре, това също е заставено, така че да се... Не е това. Не е изоставено, поправят къщата. Има ремонт. Няма ремонт. Няма ремонт. Ей, тази къща преди я ремонтираха, но я изоставиха. Коя къща ви хора? Ей, тази бе. Къща! Това е на железачка, склада. Това е склада на железачка. Да, вижте, там има кофе. Аз
съм пипнала въздуха. Много е зловещо. Имаш 100% въздух. Аз няколко пъти съм видяла. Тук има 100% въздух. Чакай. Това е дядо ми. Това е дядо ми. Това е дядо ми. Имаме късмет, че го видяхме. И качи крипито. Кола? Искам да вляза в казината. Защо? Искам да ти питам. О, Слава на Бог. слава на Бог, че нас спаси. Най-вече идеята за влизане на някакви стари къщи се отмени. Придам вика. Сигурно се вика ли си? Силно се излиза. И тия купли сега какво ще купят? Ще избират. Ти с кого си? С тях. Днес е хубав ден. Да. Справили се, че? Много ли? Да, не, оправих се. Аз пък днеска нещо не ми е добре от сутринта и вчера. Идей. Да се оправям, че ма чака боядисване. Вече боядисвам, не ми хареса цвета. Вчера изгрезнял, става на 15 нещо, трябва боял, ще да боя. Ще отида днеска на насоби, къде ще му дойде, че се трябва някакъв. И тъй. Мама на работа ли вече? Беше полудна, ще тя се Да виждаме.